Красимир Сарафов ще успее ли да удвои резултата? Точно така, 2-0 след попадение на Красимир Сарафов. Това попадение записваме в 20-та минута на матча. Ето, че оризарци се добират до втори гол в матча. 2-0 след попадение на Красимир Сарафов, който се реваншира за своя пропуск от преди 10 на 15 минути. Почти двуметровия нападател на Оризаре бе безкомпромисен при изстрела си към вратата на Сион. Гостите пък претендират за засада, каквато сякаш нямаше. Рейд на Красимир Илиев отляво. И невероятен гол на Красимир Сарафов. Резултатът става 4-0 в 49-та минута. Видяхте как триково състезателят с номер 99 от отбора на Оризаре изпрати топката във вратата на Сион Каблешково. Митко Ангелов. Красимир Атанасов връща назад към Иван Боев. Той пуска пас напред към Георги Генов. Сега Александър Крилов. Крилов дали ще отбележи гол? Красимир Сарафов и гол. Хетрик на състезателя с номер 99 в тима на Оризаре, Красимир Сарафов. Ето, че острието на Оризаре най-после вкара трети гол във вратата на Сион и оформи своя хетрик в тази среща.